Здравейте, аз съм Шаро Хекс и днес, както се видяли когато на този клип, ще ви покажа новият фен продукт, с който разполагаме, а именно раницата. За жалост малко късно, но по-добре късно, отколкото никога, ние вече имаме раници. Както виждате, нашите е с ето тази щампа, но в сайта ще може да намерите и с някои други. Линк към него ще сложа в описанието, така че ако искате да го разгледате, просто може да влезете и да видите даже и останалите фен продукти, ако може би не знаете за тях. Така, сега ще разгледаме раницата. Както виждате, отпред имате един джоб, където може да си държите моливи, химикали, несери или други неща. Отстраниваме ето тези две неща, които никога не съм знал как се казват, а именно тук се държи вода и може би някои други неща. Така, сега да отворим и главния джоб. Ето го и него. Както виждате, той е огромен. Аз обичам много ето тази преграда, понеже тук си държа главно учебниците, а в другото пространство си държа някакви свободни предмети, няма значение какви. Освен това, ако си поръчате тази раница или която и да било и друг наш продукт, ще получите ето този стикер от Sunday Habit и освен това ето това картонче, на което пише благодаря за поръчката от Shadow Hex и Sunday Habit. И отдолу пише Spec Army, има моят подпис, така че който си закупи, който и да било продукт, ще получи ето тези две неща. Така, освен това, много готино нещо за раницата е ето тази дупчица, която е специално за слушалки. А именно, ако си вкарате телефона вътре, може да прекарате вашите слушалки ето тук и да слушате музика без проблеми, защото понякога кабелът е твърде късър, си държите телефона в ръката или в джоба и това тук ви улеснява изключително много, понеже докато носите вашата раница на гърба, вие може да си слушате музика. И така, искам да ви разкажа сега малко и някои други неща, като например, че скоро ще добавим и друга тениска, така че може да бъдете в очакване. И сега, хора, мисля, че е време да се прехвърлим в магазина и там да си поговорим още някои неща. Добре дошли в магазина, хора. Както виждате, това са раниците. Това е раницата, която аз ви показах преди малко. Същият модел има и с тази щампа, и с ето тази. Освен това, виждате, че има и втори модел раница с абсолютно същите щампи, така че която ви хареса повече, може да си поръчате тази, ако желаете. Освен това, отгоре веднага са и тениските, свичерите, чашите и кейсовете. Имам сега една важна новина, която трябва да ви кажа. Всеки, който си закупи продукт от сега нататъка и желае да бъде качен във Facebook страницата, ние ще направим един албум и ще качваме вашите снимки в страницата, като ще направим един общ албум за абсолютно всички. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да сте доволни от това, че пуснах и аз страници най-накрая. Ако клипът ви е харесал, мога да го харесате, оставете при коментар и разтъбвайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си има следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.